Браво, хайде наобратно. Браво, браво. Браво, Ланчо. Ланке. Леко, леко. Да. Браво. Давай малко. Изчакай малко. Айде се дава отстрани. Ланче. Айде още малко. Не, бързи там. Хайде, давай. Браво, Ланче. Хайде, давай. Браво. Браво, Ланче. Браво, Ланче. Давай, давай, давай. Давай. Виж, това е изрядно. Браво, браво, браво. Браво, Ланче. Браво, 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 браво. Браво. Изгърбена. Знам. Тя ще отиде си. Хоп, чакай. Чакай, ма. Няма да не се получи. Добре, чакай, мамка ще завъртя, да се застане както си иска. Стой, мирничка, я стана. Браво. Браво, Ванки. Да, така е по-добре. Отколкото да е... Ако само разкрачен, махайте. Браво на тебе. Браво на тебе. Спирай.